Здравейте, приятели! Ние сме Дито и Поли. След краткият, но вълнуващ живот в Англия, ние решихме да променим коренно живота си, да се завърнем в нашата родина и да заживеем на село. Заминаването ни за чужбина беше нещо, през което трябваше да преминем. Това затвърди нашата връзка, показа кои са верните ни приятели и че можем да се справим с трудностите в живота. И така, след половин година търсене, най-сетне намерихме нашата къща, в която нямаме търпение да заживеем. Джата сламаринка ще не издържа? Не знам. Виж вътре. Втори опит след това. Майго! Давай му да позехме с по-скъска цел. Чува се нещо, я да видим какво е намерил майстра. Ето и вече. Няма как да е стане. Това ще се може даже голичко да. Перфектно е. Лайка бос. Айде идвай. Да. Айде ела си тук. Виж какъв съм кавалер. Здравейте, приятели. Събляка се нещо от ми топло, защото съм кавалер. Не защото е 25 градуса. Здравейте! В това видео искахме да разкажем малко повече за нас. Аз съм Дидо, а това е... Аз съм Поли. Аз съм на 24. Аз съм на 26. Запознахме се 2014 година. Точно така. Като още на следващата година тя се премести да живее в нас. С майка, на майка апартамента. Благодарим за търпението. Да, в на майка апартамента, с майка. Да. Майка не плащаше сметките, аз тогава бях на 16, а тя на 18. Благодарим ти, мамо. И след това, общо взето по-сбитичко ще го караме. Първото ни постижение беше Шкодичката, която вече знаете. Нашата първа кола, с която дойдохме до тук. Още си я караме, нямаме намерение да я продаваме. Това е, как се казва? Желязната кола. Не. Има сантиментална стойност за нас. Да, разбира се. После, какво се случи в нашия живот? Аз завърших, тя почна висше. Аз започнах да уча. Аз започнах да работя, обаче след 9 месеца някакси нещата не вървяха по план. Като ученик си представяш, че ще почнеш работа, ще почнеш да изкараш някакви големи пари, ще почнеш да си купуваш каквото искаш. Да си купуваш каквото искаш, да си самостоятелно, обаче като дойдат сметките за ток, за вода, за храна, за кола, винетки, кошчики и тем подобни, да. И накрая като станеш с 100-200 лева в джоба и в най-добрия случай разбираш, че нещата не са окей и това, което си го планирал, няма как да стане. И така, ще паднем. Аз искам да се отпускаш много, защото аз играя контра, ама. Така.
Решихме да се изместим от количката, защото щяхме да паднем. вече имаме друга снимачна площадка. Да. Докъде бяхме стигнали до заминаването ми за Англия. Да. Така, аз заминах първи. Моите приятели ми се обадиха спонтанно, така един ден, както си бях на работа, звънаха ми по телефона и ми казаха: хей, искаш ли да дойдеш с нас в Англия? И аз казах: окей. Просто взето... Не му беше много трудно, той това чакаше горкия. Искаше нещо различно. Исках нещо различно и вече като се качих на автобуса, тогава разбрах, че е нещо сериозно. Че е нещо сериозно, когато тя ми махаше от автобуса, както и моето семейство, тогава разбрах, че няма връщане назад и няма да е толкова лесно. И така, озовах се в Англия. В Англия работа се намира бързо, още на втория ден почнах работа, смених 2-3 и третата ми хареса, останах там и до последно, 3 години и половина, си бях там на работа, но както и да е, година и половина бях там, като не правих абсолютно нищо, смисъл такъв от работа вкъщи, от вкъщи на работа. Това е единствената ми цел, беше да спестя пари и след година и половина моята принцеса завърши и я взех при мен в Англия. Всичките парички, които бях си спестил, просто е така изхвъртяха. Взехме си кола, квартира, обзаведахме самата квартира и да, аз взех договор. Тя взех договор в къде? Фереро Роше. Фереро Роше. Но всичко беше наред, всичко беше както трябва да бъде. Нормална работа, нормални доходи, нормален начин на живот, но някак си почна да става скучно. Смисъл такъв и каквото и да правим, да речем, искам да си купим примерно обувки, не излизахме навън, ами си ги поръчваме си ги от Амазон. Ако не дойдат същия ден, идват на другия ден, искаме да отидем до някаква дестинация, не използваме табели или каквото и да е било, кача се, пускаш си навигацията и общо взето живота стана скучен. Скучен и самото ежедневие от работа вкъщи. Да, просто... И знаете, че и в Англия вали дъжд, постоянно някъде да излезеш. И... Времето беше ужасно и както спонтанно тръгнах за Англия, така и спонтанно се върнахме. Да. Един ден аз извънах по телефона. И ми каза буквално: искаш ли да се приберем в България? И аз само това чаках общо взето. Тя напусна още същия ден. Аз напуснах, мисля, че ден след това. И така за около 2-3 дни стенахме багажа и тръгнахме за България, като цялата покъщнина, хладилници, перални, легла и там каквото се сетите ги раздарахме на приятели и поехме към България с колата. 3200 км. Секунда, че не звънят. Пауза. Човека за дограмата се обади и каза, че е на път. Докъде бяхме стигнали? До... Забравих изключително. Довръщане. Да, с колата как я натваряхме и въобще не осъзнахме, аз не осъзнах, че съм единствен шофьор и трябва да карам колко 3200 км някъде. Някъде толкова. И другото, което беше, на ограничаваш нашия PCR тест. Значи той е валиден 72 часа, не го чакахме 24 часа, т.е. не оставаха 48 часа и за тези 48 часа трябваше да се приберем, така че беше голямо шоу, но за мен не беше проблем, понеже карах големи машини, кранови, електрокари, мотокарна работа, включително и по 16 часа на ден, така че за мен самото прибиране не беше проблем. Не е много голям. Беше си проблем, да. Общо взето за 40 и колко часа? Някъде около 40 и няколко часа кара. Да, за 40 и няколко часа и преди това не сме спали, значи сме спали 3 часа. За около 60 на часа, 2-3 часа общо спане, което абсолютно едва ли е легално. В принцип е хубаво да се организират нещата.
Ето с PCR теста няма как да го организираш. Дали може да си направиш PCR тест в друга държава. Няма проблем. Да. Ние просто бързахме. Бързахме с тръгването, бързахме с прибирането. Просто искахме да заприберем. Бързахме с намирането на къща, но се набързахме. Половин година ни отне намирането на тая къща. Беше доста трудно, очаквахме да дойдем, да направим ето така, да си харесаме къща, да я купим. Обаче се оказа доста по-сложно, специално с селските имоти. Първият имот, който намерихме, имаше доста проблеми. Първо, самата площ не съответстваше с нотариалния акт, както и самата къща излизаше на пътя, което беше недопустимо за нас. На втората къща пак бяхме готови да дадем капаро. Оговорихме се с самата жена. Оговорката беше да остави самата покъщнина. И след закупуването на имота до двуседмичен срок тя да се премести да се намери квартира. Да. Или жилище, където да живее. Но в последствие разбрахме, че тая къща е непродаваема. Съседи ни казаха, че къща се продава от 3 години. Самата жена беше възрастна, обясниха ни, че тя търси някой по-скоро, с който да се приказва, не е такъв, който малко внимание. Търси внимание, така че беше малко странно. Както и да е, преминахме през всичко това, както и доста други имоти, но тия двата бяхме решили да ги вземем, бяхме решили да оставим капър, но просто нямахме късмет. Но с този клип искам да вдъхнем на всеки, който се търси къща. Искам да вдъхнем надежда, че къща ще дойде. Не си сваляте изискванията, дръжте се изискванията. Или ако ги свалите, те да са такива, смисъл такъв, да са такива компромиси, които може да направите. Не дейте да си купувате бараки на високи цени, както... Не избързвайте с покупката. Да, просто не избързвайте. И така. Това беше, мисля, че клипа е достатъчно дълъг. В следващия клип ще направим тур. Ще направим тур на самата къща, да. И ще ви я покажем отвътре. Чао, чао!